Цветок. Къде? Какво имаш? Пип. И си викам, защо се ми плащате с теб, да смете мене, да си теб. Ми неща ще чуят. Викам, аз ли да пазя да Арес, арес. Тя Стефи беше колкото не е, че се малко не. Нямам ти казвам какъв ужас е. И спиме в хола и той като става рано и ти не можеш да заспиш там. Аз се унесеш и почва едно викане, едно чукане, че става. Аз като се стресна, получавам сърцевини и се пусна. И ти Няма